Преди да продължим с следващите ни гости, отиваме към парламента. Там изявления направиха Кирил Петков, Делян Пеевски, Корнелия Нинова и Цончо Ганев. Темата е сюжет, който се разиграва в структурите на МВР. Нека да ги чуем. Това, което се опитват да се направи, е, че някакъв часовник се развява, за да се покрие едно нещо много по-страшно. Прокуратурата отново се използва като бухалка. Представете си, четете в друга европейска държава, главният прокурор изнудва главният секретар. Нещо много бързо почваме да се връщаме към мутренските времена. А да говори за мутренски времена, господин Петков, след като това се е случило под ръководството на техния финансов министър, техния МВР шеф Рашков и цялата тази кохорта, която е в, меко казано, особена близост, почвам да се съмнявам каква близост е цялата тази група, нали, това е нечувано. Нали, се надявам и медиите нищо да не бъде скрито и да се стигне до края институциите да работят, но и вие да казвате истината, защото България такъв скандал не е виждала до този момент. Събитията в МВР подлагат под съмнение честните избори. За нас това е най-важната задача за служебния кабинет и за партиите и за цялото общество. Искаме гаранции за честни избори, каквото трябва ние ще направим от своя страна, но всичко това, което се изнася в МВР, е потресаващо и не дава никакви гаранции за честността на избори. Беше ли грешка оставането на Калин Стоянов в служебното правителство с оглед на всичко това, което се случва? Според нас да, защото виждате, че предварително са заложени мини и то в едно от най-важните министерства. Това е първият служебен кабинет, който започва с протести срещу тях, още преди да са се заклели. Ние като политическа сила нямаме доверие в това какво предстои да свърши това правителство. Нямаме доверие и на вътрешния министър, но преди всичко сме насочени да обясним и да стимулираме хората, които не гласуват, не вярват и мислят, че всичко е предрешено и че купения и корпоративен вот решава всичко. Целта е, че тези 60% негласуващи трябва да знаят, че алтернатива винаги има. Алтернативата, разбира се, е преди всичко сутрин в огледалото и трябва да повярват в себе си. Има алтернатива, трябва да отидем на избори, за да преборим купения и корпоративен вот, защото това ни очаква. И така, влизаме в разговор в студиото заедно с моите гости. Марчела Брашева, регионален директор на Международната социологическа агенция Кантар, и Яница Петкова, също социолог, но от Gallup International Balkan. Здравейте, дами, радвам се да ви видя. Какво ще произведе тази политическа среда в вота, който предстои? От гледна точка на нагласите на хората. Един път в доверието на изборния процес. Очевидно това ще е фокус и ще е тема, която ще се коментира активно от политиците в контекста на МВР, министъра, който запазва поста си Калин Стоянов. Но и по отношение на машините, призива на Денков да не се пипа законодателството преди изборите. Да има машини, защото ако няма, това ще хвърли допълнителна сянка. Заповядайте, госпожа Обрашева. Връщайки се към последната реплика на един от политиците, които току-що видяхме, ако така възнамеряват да мотивират избирателите да гласуват, това ще бъде много трудно. Аз като човек, който по принцип не се съгласява с катастрофичните данни, прогнози и коментари най-вече за ниската избирателна активност, защото тя не е така, както се коментира, не е коректно, започвам да си давам сметка в последните дни, че ако до този момент не е имало отвратени от политиката, сега имаме всички шансове наистина те да повлияят на резултата. Връщайки се върху честните избори, без никакво съмнение, последните местни избори доказаха, че начина, по който те се провеждат с тези машини и начина, по който те се броят, не гарантира, меко казано, точност на резултат. Трудно ми е да коментирам каква би била ролята на МВР, защото това не е нещо, което ние някакси публично знаем. Но да, имаме всички основания изборите да не са добре произведени и добре преброени. И започвам да си задавам въпроса, защо след това, което се случи с машинното броене в напредните избори, политическите сили все пак нито една от тях, включително и сега силно протестиращия господин Денков, никаква законодателна инициатива да бъдат променени. Тогава имаше и между другото и обществена вълна на, как се казва, недоволство от това, че машиният вод е отменен, прекроен и така нататък.
След това паднаха в съда някои от най-скандалните записи за начина, по който са нагласявани резултатите при броя, нека да кажем така. Но абсолютно никой нищо не направи от октомври до сега. Така че да очакваме сега, че на добрата воля на който иде от хората в новото правителство, без наистина да има обща политическа воля те да бъдат проведени коректно, не мисля, че биха могли да бъдат проведени по-добре, отколкото бяха проведени миналия път. Така че чакат ни още от същото в предизборната кампания и в начина, по който изборите се провеждат. Добре. И аз мисля, че нищо ново не ни очаква. Всъщност, моето мнение по отношение на изборните правила е, че то правителството 2020 година след протестите дойде с намерение да промени изборните правила. Тогава натам всеки път преди избори се променя нещо. Трябва да се остави да се види това нещо, дали работи, как работи, чак след като се оцени да се правят някакви промени, които предполагам ще са необходими. Наистина нищо не се случи от последните избори до сега, т.е. никаква оценка. Чака се отново преди избори. Ако променим за пореден път правилата с сега работещо Народно събрание, което би могло да свърши тази работа, въобще не знам по какъв начин ще се случи и какъв резултат ще се възпроизведе. И това постоянно лашкане напред-назад създава се очакването в обществото, че политиците си нагласят изборните правила за да произведат конкретен резултат. И това очакване още повече влошава положението. Не може чрез механизма да се очаква някакъв друг резултат. А още повече, че доверието в изборите наистина спада. Ние съвсем скоро показахме данни. Около 20% от българите са казали преди няколко месеца, че имат усещането, че живеят в страна, в която изборите са свободни и са честни. Едва 20%. Около 20. Не помня точното число, може би 21-2%, но около 20. При последните парламентарни избори, които бяха непосредствено преди вота, непосредствено след вота, извинявам се, е около 30%. Тоест, ситуацията, не знам дали може да се сравнява в този случай, но доверието е ниско. И това, че кампанията стартира от всички страни, и тези, които са участвали в управлението, и тези, които са опозиция така едно предварително мнение, няма да са честни. И то на никой не помага. Нито на опозицията, нито на тези, които управляват. Добре. Госпожа Брашева, вашите данни, с които вие работите, от които вие имате впечатление, да кажем, за избирателната активност и за хората, които... Даже избирателната активност, нека оставим на страни за доверието, което хората имат в изборите. И добавям само, допускате ли да избухне едно социално недоволство от гледна точка и на това, което спомена и Корнелия Нинова в своето политическо изявление като лидер на една от партиите в опозицията, за това, че правителството още преди да положи клетва, са започнали протести срещу него. Визира организацията на БОЕЦ за протестни действия. Госпожа Нинова, и БСП от години поддържат една тема, която според мен е важна по-скоро за 90-те, за социалното напрежение, обедняването и така, която много дълъг разговор не искам да влизам в него. Не очаквам да има социални недоволства, най-малко на икономическа или някаква друга тематика. Ако би имало протести, те биха били политически, но връщайки се към избирателната активност, не, защо напротив... Имаме 6 милиона избиратели по справо на глас, имаме около 5 милиона живеещи в България. До този момент всеки може да направи една проста алгебра, че всъщност на парламентарни избори гласуват около половината от хората. И това е съвсем малко... за доверието в изборния процес. Няма как да има доверие в изборния процес след записите как помагаме на Байцено и всичкото това, което излезе. И даже в момента тече процедура по проверка на изборите в София и ще се установи, че всъщност неточни са резултатите за всички, не само за кандидата, който го повдигна. Очевидно е, че когато броите на хартия и нямате професионална изборна администрация, освен това се случва това, което се случва в политиката, няма как да очакваме честни резултати. Но връщайки се към доверието на хората, има и в България, както и в други страни, включително съседни, които по силата на работата си познавам, където
по принцип скептицизма в политическия процес и в това, което политиците правят и разликата между това, което те казват, което правят, е висок. Добре. Така че за мен факта, че хората нямат доверие, сам по себе си не е така диагноза, да, че няма да отида да гласуват. Прекъсвам ви, извинявайте за което, но отиваме към кулуарите. Кирил Петков, виждам и Христо Иванов зад гърба му говори в момента. Нека да го чуем и ще коментираме. Показа пълна извинявайте, ама като ми... От, за съжаление, новия премиер. Всъщност това, което реално се случи, е, че Пеевски и Борисов си наредиха кабинет с една единствена цел за господин Калин Стоянов да покрива, най-вероятно, да покрива злоупотреби и купен вот на следващите избори. Той ще бъде използван като инструмент от Пеевски и Борисов. Това е нашето предположение за купен вот, за манипулиран вот. Но тук искам да успокоя всички граждани, които ни гледат. Ако хората излязат масово, тези всичките машинации няма да имат такова значение. Как ще коментирате снимките, които изтекваха с главния секретар на МВР Живко Коцев? Имаше обвинения и от Борисов, и от Пеевски по този повод. Среди на леко по партията на Пудела. Сега вижте, по това дело, което е образувано, на този етап аз не съм видял публично да има доказателства за контрабанда. И цяла тази история прилича на черен пиар предизборен, който цели да ни компрометира нас като политическа сила. Това виждам в цялото. Да, видях ги, разбира се. Въпросните снимки няма какво да ги коментирам. Но... Господин Рашков, се вижда на някои от кадрите. Така, момент. Бихте ли се снимали в сауната с човек, който не ви излиза? Вижте, не е моя работа да коментирам кой къде се снима. Аз знам къде да се снимам и не сме ме виждали на такива снимки. Но тук проблема е в друго, отново казвам. Къде са доказателствата за извършена престъпна дейност? Всичко това е навързано с цел компромат на атака преди изборите и това се вижда. За морала ще питате този, който е бил на снимките, аз не мога да коментирам. Тук обаче има един друг важен въпрос и ние го поставяме неколкократно. Включително и премиера Денков е изпратил сигнал, който прочетохме в медиите, че е оказан натиск върху главния секретар Коцев да подаде оставка не от кой да е, от главния прокурор и от министъра на вътрешните работи. Оказването на натиск да пропуснеш или да извършиш нещо против волята ти е престъпление, за което и то тежко наказва с 6 години лишаване от свобода. Така че този факт е изключително важен. И защо го казвам това? При всички тези обстоятелства, при нашия протест като политическа сила, Калин Стоянов е част от новия министерски съвет, който с нас изобщо не е съгласуван. Между другото, беше направено внушение в тази насока. Правилно каза Кирил Петков, с нас никой не е коментирал този състав на правителството. Благодаря. Вие противопоставяте Калин Стоянов на господин Коцев. Той е на снимките с часовника, в кучето, с сауната. Сигурно ще дойде време да видим и други снимки. Информацията, с която разполагаме, че Калин Стоянов се познава с тези хора от 2016 година. Ще му дойде времето на това. Благодаря. Ако не е от контрабанда, къде има толкова пари на И така, ако мога да обобщя накратко, Кирил Петков обяви, че Пеевски и Борисов са си наредили служебния кабинет за да купят вота и за манипулиране на вота. От своя страна на въпрос за Живко Коцев и снимките, които изтекоха с него, за часовници, пудели и така нататък, Атанасов каза, че до момента няма представени доказателства и изглежда по-скоро като политическо очернене. Попита риторично къде са доказателствата за престъпна дейност. А на въпрос за морала, той каза за морала, питайте този, който е на снимките. И натръгване сега, последните му думи ги чухте, че той очаква да излязат други снимки, на които да бъде вътрешният министър, поне аз така разбрах, ако мога да навържа думите му, Калин Стоянов, с май същите тези хора, които бил познавал от 2016 година, ако правилно съм разбрала това, което каза Атанасов, но наистина беше оскъден и просто пусна нещо на колегите, но насочи фокуса към Калин Стоянов. Как ви звучи политическата риторика в момента и всъщност това в какво ще се изроди по време на предизборната кампания? Много снимки гледахме вече. Да, в смисъл с едни снимки да излекуваме други снимки ми се струва много трудно. Без никакво съмнение тече е ожесточена, компроматна, включително
боя се от всички страни, предизборна агитация. За жалост, за съжаление, за огромна тъга от всички възможни институции. От парламента, от партиите, от правителствата, за съжаление, от президентството. Цари едно голямо замеряне с снимки и коментари и предположения и така, което чудя се понякога, наистина ли носи на нас някаква полза непрекъснато да се опитваме да отгатваме кои ще бъдат следващите снимки. Друго се сещам аз от нашия разговор. Ако влезем в хипотезата, че ще получим още от същото, и като направим равносметка на това, което чуваме до момента, тези сблъсъци, обвинения, ама вече крайни такива в какво ли не, и от едната и от другата страна, разбира се, как тези хора същите ще седнат на една маса за преговори и това просто как ще изглежда за избирателя? Безвъзвратно приключена ли е тази сглобка или в политиката може всичко и след изборите, видите ли, отново ще видим същите политически играчи на масата? Изборите са основното такова очистващо средство, при което може наново да се седне и наново да се разговаря. И каквото и да си говорим, каквито и снимки, каквито и компромати да има, защото наистина тия снимки, които сега бяха определени като очерняне, ако бяха от другата страна публикувани за човек от противоположният лагер, щяха да бъдат истината, нали, която ето вижте. И двете страни го правят. И аз смятам, че правят си зле и на едните и на другите. Тоест, руши се доверието в политическия елит все повече и все повече. След изборите ситуацията ще е друга. И аз затова споменах, ние и други снимки гледахме и коментираме за едни хора, че сега са изпрани. Дали са изпрани, дали не са, дали имало нужда да бъдат прани или нямало нужда да бъдат прани, не мога да коментирам, защото не знам. Но много снимки гледахме. И в крайна сметка, след изборите ситуацията ще е различна. Включително и нещата, които се обявяват сега, с кой никога не би се правило коалиция, с кой би се правило коалиция, ще са съвсем различни след изборния резултат, който между другото, при положение, че наистина не се появи някакъв нов проект, пък няма заявки като че ли за мащабен такъв проект да се появява и да има, не сме убедени в това нещо, резултатите няма да са много по-различни. Тоест, същите партии ще бъдат принудени да водят преговори и да съставят нещо стабилно. Така че това, което слушаме сега, ще е нещо, през което неминуемо ще трябва да се премине. То е вредно за всички, които участват в политическата класа в страната, според мен. Но след изборите ситуацията ще е друга. Политическа хигиена няма ли в политиката? Може би звуча наивно. В някаква степен зависи от нас като избиратели. Значи, ако ние слушаме и вярваме и непрекъснато коментираме тия неща, по никакъв начин не мотивираме политиците да си променят поведението. Но връщайки се на ситуация след изборите, аз се боя, че ние преди изборите няма как да разберем това. Защото ако резултатите са сходни, повечето предположения са, че те ще възпроизведат своите вотове, ДПС и ГЕРБ се надяват по един или по друг начин да имат по-висок резултат, ППДБ, повечето социолози към този момент считат, че възпроизвеждането на резултата би било успех, по-скоро се очаква спад, но така или иначе, ако българите произведем горе-долу същото мнозинство, същата фрагментация на парламента, дали ще бъде направена една или друга конфигурация, различна от това ППДБ и ГЕРБ да направят някаква друга конструкция, те няма да го кажат сега. Все пак прави впечатление в политическите теми, че мисъл не е като да се затваря вратата. Говори се за недопустимост на господин Пеевски, но може би допустимост на ГЕРБ от едната страна. Говори се за така, включително господин Борисов, който преди 15 минути така се опита да ни убеди, че това е личното правителство на господин Главчев и никой няма нищо общо с него. Даже каза, ако Асен Василев и Мария Габриел си бяха запазили постовете в служебния кабинет, щеше да изглежда този кабинет различно. Там също има някакъв разказ, който казва, ми то зависи от това какво ще се говори, какво ще се прави. И истината е, че политиците решиха във вреда на всички нас да премерят своите съотношения, като отидем отново на избори. Вероятно в нетърпението си да не правят, да не управляват повече заедно, наистина са несъвместими. Очевидно е във всичко. И мисля, че преди изборите не можем да очакваме някой да ни каже какво ще прави след тях. Но дали ще има промяна в ситуацията и необходимо да бъде правено изцяло ново мнозинство от ГЕРБ и други политически сили, което изключва ППДБ,
Това би било радикална промяна, но наистина няма как да я знаем сега. Сега искам да, понеже сме на финала на нашия разговор, ако колегите имат възможност да покажат кадрите от гранитна зала тази сутрин в Министерския съвет, за да коментираме една прегръдка, която видяхме там, изключително топла, между другото, ако трябва да дам някаква оценка, изглеждаше наистина много, много приятелски настроени. Академик Денков към Мария Габриел. Може би не е нужно да давам такава оценка дори. Няма да можем да пуснем кадрите, казват нашите колеги. Обаче, не знам дали сте видели, всички се ръкуваха до сегашния редовен кабинет с служебните министри, предаде се властта и започнаха да се ръкостискат. Тогава Денков не подаде ръка на Мария Габриел, а я прегърна. Каква символика можем да открием в това? Символика в смисъл на взаимоотношения, на комуникация, на тази отворена, открехната врата, която не се затваря плътно. Тук можем ли да търсим точно този извод, който направихте и вие? Те, все пак, тия хора имат човешки взаимоотношения, според мен, и аз никога не съм видяла да има какъвто и да е конфликт между тях. Конфликтът е на съвсем друго ниво и по съвсем друг начин. И от тази гледна точка символика чак толкова не търсят. Наистина имаше реплики, че вратата е отворена след това. Да дори в момента, в който се отиде, се взе решението да се отиде на избори, имаше коментари, ще говорим след това. Ние сме се разбрали вече. Друг е проблема. Еди си, кой е министър? Макар, че тия министри се меняха, нали, кои точно са проблемите и кои не са. От тази гледна точка чак символика в човешките взаимоотношения, за мен, са си човешки взаимоотношения. Ако ППДБ иска да мотивират своите избиратели, мисля, че няма как да не бъдат радикални, остри и откровени, защото последните дни чуваме определения на това, което е стало 9 месеца, които преди това не чувахме. Освен да се върнат към това, което ги направи сила в страната, именно концепцията, че те са тези, които донесат институционална, съдебна, личностна промяна на това, което се случва. Няма как да получат подкрепа. Според мен, дали те в момента символично или не могат да си говорят с ГЕРБ, с определени лица от ГЕРБ, с определени лица от ДПС, за мен поне няма особено значение. Единството, което за нас като избиратели всъщност би имало значение, е в цялата тази, извинявам се за думата, какафония от снимки и личностни отношения, които ни се поднасят вместо политически разговори, да се опитаме да направим две неща. Тук вече като граждани, не като социолог. Нека все пак, ако сме направили своя избор, кого да подкрепим, да отидем и да гласуваме наистина. И нека да видим какво ще направят междувременно, защото до сега не сме имали служебно правителство с действащ парламент и до изборите могат да бъдат произведени всякакви промени, които не са добри за страната. Благодаря ви, дами, за този анализ. Благодаря ви много. Реклама, уважаеми зрители, продължаваме до 12, така че останете с нас.